На 7 юли 1967 година в 8:40 сутринта 17-годишната Нанси Макюин пътува по магистрала в Бруклин, Ню Йорк към работното си място. През няколко коли зад нея е полицай, който става свидетел на случилото се с жълтото камаро на Нанси. Изведнъж колата й рязко излиза от платното и се удря в крайпътно дърво. Полицаят констатира, че няма видими наранявания по Нанси, но очевидно е претърпяла някакво влошаване на здравословното състояние, за да изгуби контрол. По-късно в болницата тя губи живота си и едва след това лекарите откриват малка рана от куршум, скрита в косата й, която по някаква причина изобщо не е прокървяла. Разследването открива, че по същото време собственик на близка бензиностанция е излязъл да лови риба с лодката си, но точно в 8:40 стреля с пушка по консервна кутия, пропуска, куршумът прави рикошет във водата, насочва се към магистралата, минава точно през отворения прозорец на Нанси и я улучва. Един от най-важните показатели в картата, управителят на първия дом, е в 12-тия дом на враговете и на скритото, заедно с луната, която е в най-тъмната си фаза, точно преди новолунието. Заедно с Слънцето и Луната е и Меркурий, който управлява съвпада на Плутон и Уран, ето тук, в втория дом, символизиращ смърт по необикновен и неочакван начин. Управителят на шестия дом на инцидентите и нараняванията е в трудна позиция, Сатурн в Овен, и е в директна доминираща квадратура с Луната. Най-тежката планета в дневна карта, Марс, е в дома на пътуванията на кратки разстояния, а управителят Венера, ето там, е точно на асцендента. Там е още и Юпитер, едновременно като управител на 8-я дом на смъртта и 5-я дом на свободното време и развлеченията. Ето там е Юпитер. Тоест, буквално, докато лови риба, по стечение на обстоятелствата, този човек предизвиква смъртта на тази млада жена.